Като изключително интересно четиво беше определен отчетът за изпълнение на бюджета на община Стара Загора за 2013 година от общинското ръководство на ВМРО. По думите на общинския председател Красимир Червилов, общината е изразходвала много средства за излишни дейности, без да бъдат постигнати очакваните резултати. Дадаха се много пари за излишни дейности в общината. Извършените ремонти са калпави, трябва да се влагат още пари за тяхното коректно завършване. Никакъв контрол от страна на общината. Кандидатства се по проекти, които не са приоритет. Раздута и некомпетентна администрация. Наемат се външни изпълнители за неща, за които има назначени служители в общината. Искам да акцентирам върху две много важни неща също така. Събраните такси смет не покриват разхода за услугите по почистването. Дали сме над 1 милион и 400 хиляди лева други пари на старозагорци. ВМРО пита защо? Нема общината в момента се чисти по-добре? Или това е защото кмета не натресе две фирми за почистване? Според областния лидер на ВМРО Николина Горова, отчетът за бюджет 2013 предизвиква много въпроси и от партията ще подадат сигнал в Сметната палата в рамките на одитния доклад да бъде извършена щателна проверка. Тя коментира и проектобюджета за 2014 година, като го нарече финансова еквилибристика. Нашето решение като политическа партия е да не подкрепим предложението за бюджет, както и отчета за бюджет 2013. От местното ръководство на ВМРО съобщиха, че продължават разговори с представители на други групи в Общинския съвет за внасянето на мартенската сесия на предложение за смяна на турските имена на някои географски обекти в региона с български.